Ja milost Царству Небесну и упрощаваем грехове Тим от Христа безсмертне, Царь наш Бог, да испросим. Подай, Господи, на Господа да се помолим. Господи, помилуй. Нека в този ден да се помолим и за благоденствието на нашия български народ, за неговото духовно възрастване и преуспяване. И народа и любовта ни към родината да бъде удовлетворена не само през този ден, а и през всеки един ден от годината и живота. Трети март е денят за почет към България, която ние българите носим и ще носим завинаги в сърцата си, докато туптят с нейния отечествен ритъм. На този ден преди 144 години на политическата карта на Европа гордо заявява присъствието си третата българска държава след руско-турската освободителна война от 1877-1878 година. Сан-Стефанският мирен договор и дава огромни територии, населени с българи. Сбъдната е мечтата на великите ни възрожденци Паисий, Раковски, Хаджи Димитър, Караджата, Левски, Пенковски, Ботев и другите бащи на нацията, предтечите сеятели на семето на бунта, апостолите на новата вяра. Но помощ не иде. От никъде взорът надежда не види и братските орли не фърчат към тях. Нищо. Те ще паднат, но честно. Без страх. Качапа спартанци под сгънта на Ксеркса. Талазите идат всичките на Штрекса. Последният напън вече е настал. Тогава Столетов, наши генерал рева на гороломно, млади опалченци, венчайте България с лаврови венци! На вашата сила царят повери прохода, войната и себе дори! 3 март 1878 година. Договорът, който слага край на руско-турската война, документира капитулацията на Османската империя и връща свободата на българите в техните изконни земи. Изконни земи, които не са ни дадени даром, а завоювани и заселени от нашите предци с много смелост, битки, кръв, тежки загуби,
и огромни победи. Не случайно ние, Добрич, честваме нашият национален празник на паметника на хана Спарух. Владетелят, който създава България и вдъхва в нашата народна идентичност толкова силен порив за свобода и независимост, че оцеляваме повече от 1300 години, въпреки мрачните времена на робство. България е силна през средновековието. Имали сме времена на подем и величие, на велики победи, но и помним времена на тежка трагедия. И гости на град Добрич.